to the Voicians Mega Mix. Здравейте, днеска ще подсекаме малко на World of Tanks Blitz. Вчера с това приятелче, което играхме на Euro Truck, нещо имаше проблеми, но успяхме да направим хубави курсове. Така че днеска ще набаксаме и път с
Water of Tanks Blitz, ще подсекаме час и половина, може би два, ще видим как ще потренуват питките. Тъй като в неделя, събота и неделя има доста, между другото, руски малки дебилчета, които въобще взето не знаят как се играе играта. Обръщат внимание на съобщенията, които се изпращат и още играта доста тъпо. Те три чит парката отказахме за момента. Да, такова. Ай, моето момче, надея да се заяжеш, бате. Ще вкараш един снаряд, а ще направим шаша бат. Надея, надея, надея. Трепаме един по един, на това настанение, кога измислят се. Виж, никой не идва с мене. Сега един не стои на АТО, не знае какво прави там. Нито мога да стреля, нито нищо. Абе си стои човек на АТО и едно време на кораба. Нито стреля в момента, нито нищо, бат. Няма асистенс, няма нищо. Аз като ви казвам, че ще направим шашави, ще направим шашави. Останах само аз, погледай какви са олигофрени, бе. Сега ще загубим битката, защото аз не мога да се борим с всички танкове в играта. Това ще ме шибне. Ми нищо мога да правя. Те един стои чака и други стои чака. Дама се. Ако тръгна назад от двете посоки, все ще му отседят. Няма начин. Аз не мога да избивам целия отбор сам. Трима човека избих сам. Никой не помогна, помните. Тиер 6, 3009. Тотални олигофрени, брат. Затова казвам, че днеска по принцип съботния ден се игра малко по-трудничко, защото е пълно с такива дебилчета, които не знаят къде да се намират и какво да правят.
играта беше почти на 80% спечелен. С аз и те двата лекта, които вървяха след мене, можехме да изтрепаме от към газа, как бях тръгнал, нямаше проблем. Но не решиха, че трябва да спрат на... да не казвам къде е, дето слънцето не нагорява. И там да стоят и нищо да направят. Нито да стрелят, нито да спотват, нищо, просто си стоят. Все едно тръгнали да кафенцева. И после играта се губи. Сега също ще изтрепам един, двама, трима, четирима. Ама не мога да изтрепам целият отбор. Айкава двойка за късмет. Ами не са запрета да мога да се изкъсна в пребене. Тук нищо не мога да направим. И тая битка е заминала. Айде, движи да тебе бъгавата история. Пробвам да се върна, да мина от към газа, но надявам се да няма и... Айде бе, каква е тъка бе, то там 2 часа набира нагоре бе! Нищо не успях да направя. Е, да, мама ти. Айде бе, каква е тъка бе, то там 2 часа набира нагоре и пак седмици бе, значи и пак седмици посна. Как да пробива седмици, вие нормални ли сте? А, да, аз така стрелям в земята, стрелям. Няма проблеми, брат. Да, сега ще почне да не мога пробива, да не мога да еди какво си. Ще почне да те правя играта, брат. То му да, стрелича и купува, че би трябвало да го пробива, ама не. Удар,
не би нищо мога направя. Как да пробия седмица, аз това и шибрата момна игра, не знам как е така, всеки път трябва да ти пусна с танкове, като ти не мога да пробиваш. Ще си ги чакам, това е и така. Нямам друго. Ти къде тръгна, бе? А, да, нали, само вика пуф и няма нищо, да. Точно така ще стане, да. Да го довлече шибания китайски танк, бате, 3 часа му трябва. Тръгна и спря. Видя, че съм само аз и като не, защото трябва да ти помагаме. Оправи се сам. Ева, виж как тръгна назад. Виж ли? Да, някакви танкове точно така да ми вижда, да. Точно така става, да. Някакъв танк ще ми видим аз. Абе, ти откъде се взехте тук, да е бе, да видим и ти танкове, да е бе. Айде, аз съм умрял. Аз съм си умрял от всякъде. Тук сега няма кой да дойде да го стремне, виж ли? Няма кой да дойде да го стремне то. Еми няма бат, те са олигофрени. Два леки танка можеше да стрелят по един път, не. Гледай, стои и
чака, те го бият отясно, отпред го бият, той стои и чака. Кво чака, не знам. Сигурно я чака какво. Домре чака какво. Сега ще направим две загуби и една победа имаме и все пак това ще бъде загуба. До тук е това, значи затова ви казвам, че много трудно да се играе селото неделя, защото са пълни с някакви олигофрени, които не знаят какво правят и къде се намират. Сега руските дебили са си руски дебили, смисъл няма какво се сърват, те си такива. Това няма мисъл в него, той си върви като кон с капаци, бати има дрема на кура. Ето са то спре и няма да мръда напреде. Смисъл какъв, защо трябва да мръда напреде? Той трябва да мръде на 3 см, и аз няма да мръдам. Ще си ги стоя, ще стоя тук и ще си ги чакам, даже ще дам още назад. На задната дюна ще дам. Няма се права на... Домирам всеки път сам като двойн бат. Беги назад, че има на тир 5. Водата е на цих, да, той те вече на цяло, да, естествено. Я стал страна, в дясно си стрелям. Сега път се забил в къщата. Това ще имаш толкова път, ще ми пребе играта. Ай, 2 часа бати трябва да стрелям, за да има уйдеми. Айде, да, спиш. Аз няма да им помага вече. Е, така ще ти кемпим най-отзад и да се оправят. Да го духаш. Ева са тук. Да, точно па не мога да пробивам. 171 имам броня, 3-ши не мога да пробивам бронята. Знаеш кога ще стане така? А, и завърти се, идеално така се завъртваш. Аре бе, как така, в какво спре да ти се навиди?
Два танка. Два танка пак сам. Пет човека да му убият 6 танка, брат. Аз трябва да убия 2 сам. Еми. И сега загуба след загуба след загуба след загуба. 15 загуби и една победа. 15 загуби и една победа. И така бърват събота и неделя. Айде бе тоя кръг, защото толкова по-голям стана, не мога да си прицели. Гледа тоя как, колко малко излиза. Да, да, и ще прилети на тебе, естествено. Е, тъпанара, гледай как, как го закри. И аз спокойно да стрелям, сега кажи ми. Да, критикал хит, мама ти мръсна скапана дева. Чифтена ще ме направи само си говорим, защото е бърз. Ти ме не целиш, ама нещо кога. Е, това е проблем. Да, има верига, обаче не може да, ама той си продължи. Няма проблеми. И сега виж, а 44, арава 44. Нищо няма да направи, бе. Не, аз няма смисъл да играм, бе, виж. Това са олигофрени. Една победа имаме само. Само една победа. И пак седмици естествено.
А, бъснете се още 20 пъти у мене, няма проблеми. Рикошет, не знам си какво. От 300 наряда само на Даша ме засвети, да. Точно така ме засветява, да. От 300 наряда е само ще влезне, естествено. Какъв е смисъл да влизат останалите, бе? Аз враг няма да дам, аз от тук сега се самоубивам. И да го духат, бата, всички. Това не може да се самоубиеш, бата. Айде, поредната загуба. Искам само да видите как, за какво се случва. Гледайте сега. Загуба. Победата, дето беше... А! Тук има победа на Атато ли? Ти да видиш. Естествено, като сме направили 560, тогава че спечелим. Една, две, три... 4, 5. 5 загуби, 2 победи. Е, не е много лошо, но... Значи с школата играме вече, може би, четвърта игра. Всичко е загуби.
няма да мредна от там, бе. Кемперите нещастни. А, да, да. Точно така ще стане Аромирли. Да, да, да. Защото сега всички са стомени на играта и решили, че пак ще загубиме и всичко е непробилва. И пак ли само останах? Естествено. Що да не съм останал? Айде по-бързо, бе! Има даже бустър съм сложил за ускорение и това се влачи! Не ми не, бе, бе. Това са олигофрени, бе. Два танка смазаха на тази три танка. Това е всеки път. Аз с щомбата такова тежки танкове ще направя хеви танк. И пак загубихме! И пак загубихме! И пак загубихме! И така цял ден, батър! Не можеш да вземеш бонусите на танковете, към не направиш някаква нормална игра. Точно така стана, да. Би трябвало да се завъртва 5 часа, но не. Това се завъртя за една секунда и вината на цих нищо, че кръгаме колкото цялата вселена.
стигнеш до 5 часа. Хем се спускам и пак вървим 2 часа, за да напълно мога да направим 35. Ей, най-сетна не победа, бате. Сега продължаваме мъките. Айде, и тук е загуба, те го правят на салатато. Това много далеч. Да. Точно веригата без демидж, виж как те преба играта. Верига без демидж. Точно верига без демидж. Ние мога да се не пони, мога да стреле. Е, поне на този човек майката ва. Това са 109.
Какъв аморек му вкарах, бате, въобще не му се повърва. Шкава двойката била много точно, бе. Тя по-точно от АТА 8-цата, от Type 58 и от всякакви други танкове, което е пълна фантастика. То няма, се тиха се да утрипа двата, 5 часа по-късно. И аз там странах. Ето, папао. Верига без демидж, както обикновено. Добре, то стои чака там. Вземи това моето момче. Това само нещо не разбра как ми вкара тоя демич с танк горит. Айде, умир, гай.
Те кутийки за какво ми ги дават, като аз няма да си купувам шибовите и ключове, които искат по 20 лева или 10 долара или евро беха, няма значение. За тех. Ще го духа двата. Ако ще ти 5 милиона кутийки да дават, всичко е с цел пари, ама няма да стане, бата. Ей! Трябваше би измерение на другия танк, но нещо е. Да, и вече съм засветен. Ама кой, откъде и как, това никой не мога да обясни, нали? Взема тато, взема цето. Е, как спре бе мама ти мръсна деба, скапана деба. Ай да, и аз там странах по земята, бе. Аз така си стрелям редовно земята. Да кажа ми какво мога да направя, нищо. Това зарежда 5 часа, у нея се крият, бате. Къде се трябва, къде не. Това е новото попълнение. Доста е трумавичко и бавно, но уж би трябвало да е хубав хеви танк, ама уж. Точно те 29 трябва да е тук. Не бе, не е скрачинг! Не е скрачинг, но! А,
Да, мерси за демиджа. Да, Павло с кавата ще отидаш, естествено. Кава двойка, браво, моето момче. Пребами тука всичко. Защо минахме 4 пъти да победим? Колко време сме играли? Чао да ви да погледна. Играеме 1 час. Четвърта победа тук, що за 1 час. Още две такива битки и минаваме трето ниво и почваме с германците да гриндиме. Това значи, че 20 000 ни дай това, хай. Я паричките няма да ги използвам сега, като взема премиум танк тогава. О, жестоко. Почва да си строи къде си искава. Да, вземи това.
И аз там странах над него. Още колко пъти ще ми преба играта, не знам. Айде! Още едно факче. Явно демич няма да мога да направим. Нищо, никакъв демидж не успяхме. Но два пъти снарядите летяха над това. Над танковете. Нищо не мога да направиш в такъв случай. Ще вървим с другата такава двойка. Макар че тук е доста опасно место. Естествено, че ще бъде браня на пробита, защо ние трябва да пробиваме. Имаме пренетрейшен, има всичко, не. Браня на пробита. Не са там, как спре зад мене. Кажи ми защо спира той зад мене. Айде пак.
пак ще има, ще пропускаме вериги. Да, шанса бил увеличен, ми ще увеличен, не е шанса ми, не знам какво ще увеличено. Това трябва да е, може би, последна битка с тол. Танк и би трябвало да минем вече мисията. Лошото е, че сме с седмици и шестици, които аз не мога да пробивам само с фугасните става. Тея хеви танкове не мърдат, няма разплътнат никой и ще бъде доста вълнуващо. Ето ги, те вече почнаха да се идват насам. Нема грижи. Аз не мога да ги видя, няма грижи. И аз там стрелнах, няма проблеми. Та игра се е чиста загуба от всекъде. Да, и аз там стрелнах. Направо ми да набия малки F4. То от два пъти му се разминава, най-ясно как става. Ебатията фантастика. Да, стреляйте, да, няма проблеми, бе. Еми, унищожен е танка, нормално да бъде унищожен. Като са олигофрени всички.
Ето, минали сме емисията. Още един ден премио получаваме. Сега трябва да се бориме с германския... Лингия лов! Лох, лов! Все това. Така. Горе никой няма да ходи естествено. Те ще минат са поне два танка отгоре. А, не скажа, че стигна някой да стигна, бе. Естествено в камъка, там си стрелям редовно. Няма, ти ме пробиеш, ама знаеш кога? Знаеш кога ще ме пробиеш? Да. Пробай пак. Тайгър двойката ще идва насам. Здрасти. Оставам, че ще стреляш ли моето момче, а? Ай, хубаво умираш някъде. Аз няма смисъл да мързам, защото докато стигна от там, те ще го стрепат. Евентуално, ако видя някаква пролука да стреля, но макар че като гледам едва ли.
първа позиция, почти 4000 демидж. Това лайка имам. Мъсъл е, верно е. Много точен танк. Пушката мисля, че беше за тиер 10 даже, ако не се лъжи, че беше. И... Чай да имаме. Да, за тиер 10. 235 пренатрейшен. Дупчи доста сериозно. Малко гадна позиция. Та карта лично на мен въобще не много не ми харесва. Ей, пак забрах да си пусна бустерите. Пълно малко му. Защо да не ме изблъскаш, бате? Какъв е проблема да не ме изблъска? Гледай как се застанава и до мен е нищо, бате. А, че базата мога да вземе, това няма никакво значение в играта. Стотин демидж, бате, няма проблеми. Нищо не направя. Те сега ще ми изкъртат, бате. Нищо не мога да направя, разбираш. Много. Три танка срещу мене, бате. Опитах се с да поне едната база да взема, обаче у нея ни та, един по един изтрепат като кучета. Бъде.
което по принцип някой да има на цето, но май никой няма на той. Не стреляй, дебил, ходи на цето! Айде, решай на къде ще ходиш. Ще го изпутам това след малко, защото аз няма да... Тук да стоим 5 часа, бате. То как му пробива, че нещо не се сещам. Вземи това. Да, да бе, да, 238 пренатрешен и аз не мога пробивам нищо, бате, да. Пак ми стрепаха всички това. Не, них дойх! Да е с них дойх, бате! Да, точно е них дойх, да. А, вземи то них дойх, да, да. И те пошаха ме тупчат, бате, следва съм захар направен, бате. Това на кони на броня няма такива неща, бате. Айде бе, стрелни го, вземи това поне. При малко ЕС-3, ВК-100, и другите там не мога ме дупчат, ама някакви леки танкове пошляка с 200 пренатрешен, ме дупчат от захар за едно съм. И пак съм на първо место по демидж. Пак поредните олигофрени. Още 5000. И минавам и тази мисия.
котлета, 5 часа стоиш, това си стига да тръгнеш. Не мисля, че се скрие вътре или нещо, но мога да разбера. Дали не съм пак на първо место с 3000 демич на всички? Добре. Слих 187. Той ми дава минус, защото е последен, вижте. И с нормалния танк и ми дава минус, т.е. негатив, че не знам защо. Ама и аз ще ти дам минус, бе, моето момче. Ти какво мислиш, че аз не мога ти дам минус? Айде!
колко става. Ами горе, долу сме на... над малко над половината. Тук до къде сме стигнали. 3-4, значи още 10 000. Те няма да ги пипаме. А тук... И тук сме на половината. Тук въобще нищо не сме. Тук ме далече от такива неща, добре. Ми. Това е за сега от мене. Ще продължим сигурно малко по-късно. Ще направим ново стримче, ще имаме на какво ще играме. И така. Чао и до по-късно.